почваме да бягаме. Се опускам. Накъде? Долу. Той няма да дойде. Дане, къде си? Ало! Брат, него реднаха, него брутално го взеха. А не, ето. Ти даже не идва. Що ма? О, майко му, брат. Бях. Него го менгълнаха, брат. Той даже нямаше време да говоря, брат. Него го доставят. Падни, май идва насам. Какво се случва, брат? Къде си? И той иде горе! Точка. Чонко, от някъде. Вики, Бат, защо като бъснем пред очите и се чупат? А той не мога да ме хване. Той не мога да ме хване. Майко, пресай. Мина при мен. Бат, не да се темата. Майко, найди хипса. Тъпа. Пресай, така ли сме, бе? На това ли съм те научил, бе? не изнявам с тата. Майко, ме внимай. Майко, бягай. О, Майко. Той да. Срай биха ми. Да, на спавна, той на спавна. Идва надолу. Пресай, чуда факът. Той идва нагоре. А, не, what the fuck. Майко, бягай! Пресай, бягай! Не знам. Бягайте, тук е. Май. О, Дали бягай! Ма той ни мърква, бе. О, майко, пресай, чудо, фака. Тихо, бъди тихо. Бягай! Майко. Абе, Дани, бягай, брат, бягай. Виждам те. О, той дойде за нас. Майко, пресай, бягай. Дай надолу, дай. О, Не. ще ни убива. Майко, той ни кемпа, той ни кемпил. Дали внимава, той не седи нас това. Иде тука. Трябва сме много тихи. Ало, това са! Брата, що като бъз даунем вратата и тя ще чеда. Внимай, бъди много внимай. Майко му. Той на стълбите, майко му. Майко му възраст. Дай пари за пъсти. Не дей да ходиш там. Какво стана? Абе, то даже не е тука, бе, ако спреш, бе. Къде то? Където, бе? Чакай. Май е на стълбите. Чули да? Да. Фак.
Не на стълбите, what? На стълбите сме, на стълбите сме. Но май на стълбите. Май някъде тук. Чувам ходене. Къде? What? What? Бягай. Бягай! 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 Дали, не, там е. Чай, там май даже не е. Дали, не. Иди, бе. Майко. Къде си? Бързо, просай, къде си, бро? Батан, тебе те промаза вратата, бе. What the fuck? Майко, той е тук. Чакай, той е бавен, той е бавен. Майко, дали. Нямата остане. Съжалявам. Батан. Дали се спъна, бе. И взе жертвата, бе. Съжалявам, че затворих вратата, но не знаех, че идваше. Дали, тук сме, бе. На вента! Той не видя. Къде е зайчик Джуди Хопса, бе? Злата моби на опит. Брат, се, Къде е зайчик Джуди Хопса? Май по-надолу. брат. Оу, шит! Той не може да катери, нали? О, майко присай, той може да катери. Той може. Майко присай, помощ! Бягай. Ще те хвана. Чувам дали. Той може да катери. Не знам какво стана. Ама греше и аз падна. Не мой аз. Чао, Дани. Остави да ги падам. Къде е това зайка, аз направо ще го убия. Как ти помога? Къде си? Бягай. Къде сте? Бягайте! Бат! Къде сте, Мустафа? О, майко ме пресай. Къде той е? Чунго! Той ме Къде? Той ме идва. Бре, фул импакт. Къде то? На стълбите ли? Бат, къде? Бат, ще му остави така. Майко ме пресай, защо? Бат, фана се ти, защо не влезе в венто? Къде сте? Промъл, който е. Коса? Нищо. То не стана, брат. Вад, внимайте. О, майко му. Оу, шит. За да мога да те спася врата му. Чакай. О, майко, той идва. Май. О, майко. Внимайте, ако умрем по същия начин, аз просто ще ви екзекутирам. Теж не е бързо. Брат, пресай! Дай ни идва, майко мила, дай ли го семата, дай свам шкаф. Не бе. Пресай, не,
Oh my god. Ne? Stig. Victor, me comprendo. Fuck. Oh my god. Ce tepăr, cât de vratata. To nie muszę przeprowadzić. Oh my god. Ау, знаешь? Куда же? Скуча по настата. Да. Не знам. Да, ето го. Бон. Фак. Бато няма дойде. Мърдаме. Мърдаме. Той стреля вратата, той стреля вратата. Че? Бат, бе. Къде се даме? Идва ли? Идва ли? Идва ли? Идва ли? Аз се спънах! Аз се спънах! Аз се спънах! Фак. Къде сте? Къде сте? Няма никой. Трак. Виктор! Коста е. Малко ще ни реднат. Да, не съм ще ни реднат. О, фак. Той не ще мога. Той не мога мине, той не мога мине. Той мога мине, спокойно. Да. Идваш.